What the fuck was that? Това справно. Супер. Ама чакай, виж първо засаждане. Така. Yes, have you Yes. Yours enjoy stroke 2, 3, 4, stroke 7, 8, 9, 10, 11, 12, 11, 12, 16. Скъми ютията. Бринчо. Брине. Ние сме се гримирали да ходим в ресторанта. Да. Тека се върме, бе. Ей, как ви е, бе? Теса. Ние сме гримирани като българки, иначе... Ама, аз съм Юрка. Аз съм гърмасестерата. И... Че не действа, зачакай камерата да ме види, ще ме покажа по бите един маха и сама. Чака! Не ще ми дават по YouTube. Не ще ме дават за стъбито-бито. Стъбито-бито. Чакай камера! Ще ме види. Вижте ми красивите очи. А красивите ми устни, какво ще кажете? За тези устни знаки. Аз ти чакай, добре ще пратиш на Радна Силовки. Да, бе, хора. Да, ще правим всичко! Ох, Дурма, аз съм много се легава. Без хавочи. Не с момичето ще върнем. Искахме само да ви кажем, че ще върнем в дискотека. Коя дискотека беше, ма? Ютубе. Ютубе е ферма. Така, ма много свикна да ме удря. Аз се при се не драгаш, ма. Адютори го. И така, ние сме се събрали, ще говорим днеска на ютубето. И да не видела, сме се приготвили. Супер сме. Това. Още да ви кажа, забравих. Така. Няма да ни пускат да парим, защото нямаме години. Ние ще вземем някакви лични карти. Ще видим как ще ни пускат. Той родителите ни пускат. Ще видим какво ще правим. Ще избягаме прозореца. Ще сложим сглавниците на леглата ни. И тъй ще вървим. Обаче не знам все пак какво ще стане с нас. Бримчо. Бримчо, ма. Ще дойде да ни вземем с колата в 12 часа. Но той не се казва Бримчо. Не бе, Бримчо бе. Аз Риско не му викам, защото истинското ми име е Бримчо. Риско е той пекора. Харесах ми колко ми видяте. Колко ти много си грозно, пусни се косата. Обаче сега само заключи вратата баща ми да не види. Ще направи с чинка. Мила. Това твоите родители не те пускат май. Така да се обличам, баща ми да не навидим. Защото се бърка. Се обличаме, защото тази вечер май моята не спът. Ще преследват и не знам какво ще стане сега. Искат, защото да не режа от косите. Пък сега, че нямаме коси, не ще не режете косите. Тъй, че ще видим днес какво ще правим. Как трябва да правим. Защото си не си. Така не сме. Бримчо. Ти как си? Аз съм добре за сега. Горе-долу. Това е така. Супер. Повече да спи.
чай го много мисля, че не знам. О!